И здравейте хора, аз съм Виктор и днес ще играем една нова игра. Най-накрая. В момента съм с приятел. Не знам сега дали ще го видите. Не се вижда, много е тъмно. Мариан, ела. Ето. Се снимах на камерата. Трябва да изгасим всичко. Интернет, такива неща. И почваме. Тази игра се търсят духове. Че дух ли са? Не. Ръкъмка. Аз знам къде има духове. Най-зловещите места. Искам да отида там между уния дървета. Сладката. Ей сега. Само искам да видя там какво има. Или на паметника. Дали тук ще има нещо? В духове имам предвид. Трънки. Аре към посадката. Хора, като видим клип дух, ще ви съобщим. Хора, завърнахме се с дух. Ето го. What's your name? Transmitting. Receiving response. Къде да се спот? Translating. Нещо на китайски. Word hearing. Така, готово. Transmitting. Добър ли си или си лош? Receiving response. Гуд знаеш, добър или лош. Translating. Не е лош. Добре. Така. Transmitting. Receiving response. Translating. Духа държи земята. Поне една част на бит. Transmitting. Receiving response. Хора, това видео може би ще е малко по-скучно. Но след няколко дни ще ми дойде Transmitting. новия телефон и ще снимам по-хубаво. Receiving По-хубави неща response. по-скоро. Translating. App upgrade recommended. Scan terminated. Хора, ще се завърнем, когато открием дух.